Здравейте от студиото на БНТ в Русе. Започваме това издание на предаването Линия култура с думи за един от най-забележителните български актьори, на чието име днес са кръстени театъра в Димитровград и камерната сцена в Народния театър. Апостол Карамитев. В киното той бе любимец 13, но за почитателите на театъра, киното и телевизията и до днес си остава любимец номер едно. Днес се навършват 100 години от неговото рождение. Въпреки, че си отива твърде рано от земния свят, апостол Карамитев продължава да живее чрез своите ученици, чрез филмите и телевизионните театри, останали в златната съкровищница на обществената телевизия. В чест на 100 годишнината от рождението му, след края на предаването Линия култура тази вечер, БНТ 2 ще излъчи документалния филм «Ваш даскал Апостол». А сега вижте с кои теми ще ангажираме вниманието ви до 19 часа. Държавната опера в Русе представя световната премиера на Полихедрон, първата музикално-сценична творба на професор Нева Кръстева. Странна случка с куче през нощта, новото заглавие в репертуара на Русенския драматичен театър. Уникална изложба с графични творби на белгийския художник Рене Магрит гостува в Силистра. Девето издание на Международното биенале на миниатюрата в Художествената галерия в Русе. Митът за Икар стои в основата на най-новия спектакъл в репертуара на Русенската опера. На 22 октомври е световната премиера на първата музикално-сценична творба на професор Нева Кръстева. Либретото е на доктор Александър Александров, а режисьор е директорът на Русенския драматичен театър Боян Иванов. Интердисциплинарно, мултилингвистично, нестандартно изживяване. Така можем да опишем операта «Полихедрон» на професор Нева Кръстева. В спектакъла зрителите ще чуят изпълнение на три различни езика – немски, български и латински. В 13 век са пияли така паралелно на латински народен език и дори на гръцки, използвайки фразата «Кирие Лейсон». Тази привидна сложност, всъщност, е някакво по-късно явление. А естественото е едно не синтетично, а синкретично възприятие на всичко едновременно. Такава е била цялата култура на средновековието, такава и съвременната култура. Ние сега не се очудваме, че говорим едновременно на английски, на руски, на немски. Така че за мен това е нещо естествено, затова включих и латинския оригиналния текст на Овидий. Самите фрази са безкрайно експресивни, които използват латинските автори. Самото обращение към Икар, много напомня българското, това е звателен падеж, те го наричат Икар. Така че мисля, че това е разбираемо, естествено и по някакъв начин бележи тази епоха на смесване на езиците, на разбиране на другия в най-добрия смисъл. Има едно нещо, което особено много ме вълнува в тази опера. Това е идеята за напускането на лабиринта, където остават обаче всички други. Движението на сенките в този лабиринт, така както е преразказано от либретиста на основата на мита и тяхното непрекъснато лутане, което е много добре илюстрирано и с музиката, и с хореографията, и с текстовете, които се чуват. Това създава, според мен, картината на нашата действителност. Връщането и мечтаенето в спомени за мен е пагубно. Това е някаква непосилна такава човешка черта, която особено нас, българите, много ни измъчва. И това за мен е най-същественият момент, лично за мен. Най-съществен момент в тази творба. Диригент на операта е маестра Бистра Делянов, а диригент на хора е Стиляна Димитрова Хернани. За тях, а и за целия екип, работата е истинско предизвикателство, но и удоволствие.
Това е един невероятен спектакъл с много части, с мултимедия, много красива, с невероятни декори, които са също доста сложни и които са подчинени на музиката. Режисьорът е много компетентен по отношение на партитурата и много се е съобразявал с това. Изгубяването на хора с балета, с хореографията на декора, защото има хореография на декора, с хореографията на балета, с всичко за краткото време, което имаме за репетиции, беше наистина първите три дена доста трудно. Изключително различен спектакъл за хора. Изключително различно. Мелодрама с музика, ние участваме като гръцки хор в един момент с текст, освен че пеем няколко части. След изброй репетиции в един момент си казваш, а, има смисъл, нещата се подреждат, нещата започват да звучат. В ролите на Икар и неговото семейство се превъплъщават гост-изпълнителят Дмитрий Каплински, Апостол Миленков и Глория Пенчева. Икар е ребенок, который тоже живет в лабиринте. Икар е едно дете, което е затворено с родителите си в лабиринта. Животът има постоянно страдание. Всички искат да избягат, цялото семейство, но не знаят как. Лабиринтът е пълен с опасности. Страшно е да тръгнеш, защото не знаеш на къде отиваш и какво ще намериш за тъгъла. И в един момент героят ми осъзнава, че около лабиринта, около всички нас има друг живот. Той започва да си представя живота отвъд и да мечтае да избяга. В това именно е драмата. Искаме да избягаме, но просто не знаем как. Дедал е един баща на първо място, но и строител, който прави, според мен, огромната грешка да предложи този начин да избягат от острова, летейки. Навкрате, ами всъщност тя е майката на Икар, съпругата на Дедал. Всъщност тя е земното в тази опера, жената, която през цялото време е в напрежение и притеснение за своето дете, защото получава видение още преди да се случи това, да построят тези крила и да отлетят, и да се опитат да отлетят и да избягат от лабиринта. Аз имам видение, че това не е добре, не е добре за моето дете и това е. Аз съм една майка, която през цялото време се опитва да е като орлица над малкото си дете. Екипа е според мен на много високо ниво, както певците, така и танцорите. С нетърпение очаквам оркестъра. Работата е много приятна и върви много леко. Сценографията и костюмите са на Петя Боюкова. Хореографията е на Александър Манджуков. Премиерата на Полихедрон е на 22 октомври в голямата зала на доходното здание в Русе. Изложба с произведения на белгийския сюрреалист Рене Магрит беше открита в художествената галерия в Силистра. Експозицията съдържа 86 графични творби, които се показват за първи път в България. Те са част от богатата частна колекция на грузинската фамилия Кесаури, която наборява над 3000 творби на световно известни творци. Богатствата на фамилията Кесаури гостуват в Силистра за трети път след изложбите с работи на Дали и Тулус-Лотрек тази пролет. Този път бащата и синът, ценители на изкуството, носят в галерията графичните гравюри на великия художник и писател Рене Магрит, чието име като стойност в сюрреализма се нарежда наравно до тези на Салвадор Дали и Хуан Миро. Рене Магрит е изключително добър художник, може би един от най-големите творци на 20 век, както изобщо, така и като представител на модерното изкуство. Неговото въображение, неговият артистичен език и изразни средства са уникални. Те не могат да бъдат сравнени с тези на други художници. Половината от графиките са оригинални илюстрации към издания на френския поет Пол Елюар. Той е основоположник на поетическия сюрреализъм и преводач на поезията на Христо Ботев на френски език. Останалите произведения са свързани с изданието «Песните на Малдорор», сборник от поеми в проза на френския поет Изидор Люсиен Дюкас. Малдорор е фигура на злото, която се е отрекла от общоприетия морал. С този сборник Дюкас става един от предшествениците на сюрреализма. Илюстрациите в книгата са рисувани от Салвадор Дали, Рене Магрит и Одилон Редо.
Сюрреализмът като движение в изкуството се появява през 20-те години на 20 век. Терминът сюрреализъм е въведен от Гийом Аполинер. Сюрреализмът се развива основно в Париж от дадаистите по време на Първата световна война. По-късно движението се разпространява по целия свят. То обединява художници, мислители и изследователи, които творят някъде на противоречивата граница между съня и реалността. Сюрреалистите се борят за създаването на нова естетика и нов социален порядък. Те често рисуват въображаеми и нелогични сцени, а в картините им се появяват странни създания, които на практика са предмети, взети от бита. Голяма роля в това творчество играе подсъзнанието. Сюрреалистичните творби разчитат силно на елемента на изненадата и неочакваните съпоставки. Вероятно за това сред графичните гравюри на Магрит различаваме какви ли не вълшебни на вид предмети, като маскирана ябълка или свещ, която едновременно с това е змия, или сова с лула в човката. В своите графични гравюри Рене Магрит използва техника на рисуване чрез миниатюрни вълнички, които в своята съвкупност пресъздават всякакви образи. Магрит не е обичал да го наричат сюрреалист, предпочитал термина магически реализъм. Той цял живот рисувал със своя неподражаем стил, който днес го прави разпознаваем в световен мащаб. Изключение правят работите му след края на Втората световна война, когато започва да рисува с ярки, свежи цветове и казва, че иска да даде на хората повече сила и надежда. Необичайното присъствие на черните бомбета в изложбата се оказа препратка към произведението на Магрит «Синът човешки». Шапките бяха окачени над графиките и предложени на посетителите на експозицията. Тя ще остане в града до средата на януари, сподели директорът на художествената галерия Йордан Колев. През пролета тук ще бъдат изложени творби на Едгар Дега, отново част от колекцията на фамилията Кесаури. Срещу вятъра, това е темата на тази годишното 9-то международно биенале на миниатюрата, което се провежда в художествената галерия в Русе. Официалното откриване се състоя на 13 октомври, а самото събитие определено впечатли с мащаб. Вижте повече в следващите минути. За пръв път в 9-годишната си история, международното биенале на миниатюрата събира толкова много участници. Включиха се 270 автори от общо 25 държави, а близо 600 творби, създадени през последните 2 години, намериха място в залите на художествената галерия в Русе. В Русе такова мащаб събитие не се случва често. С всяко следващо издание обемът работа е много по-голям, но ние се радваме, защото това за нас е постижение. След като се разраста това биенале, значи то има смисъл, значи формата е приемлив за художниците и те участват с удоволствие в него. Самите автори изразиха своето задоволство от възможността да бъдат предизвикани с темата «Срещу вятъра». Така кратка зададена тема е провокативна, тъй като човек може да подходи много артистично и да участва с по-абстрактни неща. Вътрешната ми нагласа беше да участвам с фотография от родния ми град Русе. Опитвам се да не пропускам тук местни конкурси, тъй като считам, че по този начин авторите подкрепят провеждането им изобщо с участие. Вятъра, това е възможността да се промени нещо, да се размножава, да се разпределя, да се оголемява в един мащаб, който наистина е божествен. Темата е доста, може би, нашумяла напоследък срещу вятъра, защото едни хора са в момента по течението, а други са обратно. А в фотографиите ми гледах да наблягам да има цвят, да има разнообразие, да има вибрация. Не само от към движение на самия обект, ами да има и вибрация от към наслагване на стойности. Голямата награда отиде при Димитър Чулаков. Срещу вятъра е не само тема за художниците, е философска тема. Да тичаш срещу вятъра, да се бориш с нещо, да
осъществиш своята идея, идеал, въпреки това, което те спира. Т.е. да вървиш винаги срещу вятъра, да отстояваш това, на което си способен, разбира се, според възможностите си. То винаги е по-лесно да си по течението, отколкото срещу него. Това е нормално, така е било винаги, но ако си по течението, рискуваш да си загубиш самоличността. На откриването официално бяха раздадени наградите в категориите живопис, графика, рисунка, скулптура, фотография, както и 7 специални награди. Експозицията «Срещу вятъра» ще може да се види в залите на галерията до 13 декември. Странна случка с куче през нощта по световния бестселър на Марк Хадън е новото заглавие в репертуара на Русенския драматичен театър. Спектакълът ще се играе на 19 и 20 октомври от 19 часа в голямата зала на доходното здание, а повече за премиерата ще ни разкажат режисьора Боян Иванов и актьора Калоян Желев. Благодаря ви, че приехте поканата ми. Екстремно идвате от репетиция, въртите ударно сега спектакъла, да бъдете готови за 19, но господин Иванов, тъй като в начало на предаването нашите зрители видяха репортаж за световната премиера на операта Полихедрон. Вие сте режисьор на тази опера. Кажете ми, кое беше така най-интригуващото за вас в този музикално-сценичен проект? За мен най-интригуващото, разбира се, беше това, че е съвременна музика и съвременна българска музика. И аз до сега никога не съм се занимавал с опера, която не е била поставена или изпълнявана преди това. И за мен беше изпитание. Научих много. За първи път така се научих да работя с диригентска партитура. Похвалиха ви за това, между прочим. Казаха, че просто си личи, че сте работили с много детайли и разбиране върху музикалния текст. Това е така голямото облекчение, защото ти можеш предварително да разпределиш много неща за хореографията. Сроковете са абсурдно кратки. Ние буквално за 20 дена, няма и 20 дена, трябва всичко да направим. Има много хореография. Сложна е музиката, сложни са партиите и така. Така че това беше всичко едно изключително предизвикателство. Да не говорим, че по някакво стечение на обстоятелствата също много е абсурдно. Премиерата на Полихедрон се измести така по-рано. На странна случка с куче през нощта се премести за по-късно и те съвпаднаха в почти едно време. И аз съм в абсурдната ситуация на 19-20 да имаме премиера с театралното представление, на 22-ри с оперния спектакъл. Да. Така че е доста напрегнато. Сега, преди да ни разкажете така за странна случка с куче в нощта и работата си върху тази пиеса, само ще кажа на нашите зрители, че тя се появява на сцената на Националния театър в Лондон през 2012 година и спектакълът веднага грабва вниманието на зрителите и на критиката и става носител на 7 награди Оливие за 2013 година, в това число и за най-добра пиеса. С какво тази пиеса вас ви спечели? Тя ви спечели с няколко неща. На първо място, аз винаги съм дебнал, така да се каже, вълнуващи истории в театър. Винаги са ме интересували вълнуващите истории, като сюжет и като, въобще като драматургия. От друга страна, динамиката, и която отговаря страшно много на моята представа за театър, как трябва театъра да се случва почти динамичен като кино. И от трета страна, че се занимава с една много сериозна тема по един много лек начин. По един почти така небрежен начин и човешки начин. И в крайна сметка, ние не се занимаваме с проблемите на героите, а с това какво се случва между тях, какви взаимоотношения отключват ситуациите между тях. Отделно, че самата история е написана почти така леко на шега, като криминална история. Тя не е истинска криминална история, разбира се, но през цялото време има в сюжета има обрати, главният герой научава нови неща, които го тласкат напред.
И това прави много трудно разказването, предварителното разказване на този сюжет, защото трябва да се внимава да не се издадат някои от тайните вътре, които все пак са важни зрителите да ги научат, докато гледат спектакъла. Можем само да маркираме основната сюжетна тема. Тя е, че един тинейджър, аутист, намира в градинката пред дома си едно прободено с вила куче. Пред дома на съседката. Пред дома на съседката. Да. Всъщност, да, това е кучето на съседката. Да. Но под този привидно криминален сюжет тръгва разплитането на сложните човешки взаимоотношения. И най-вече на взаимоотношенията родители-деца. Да. Нас никой не ни учи да бъдем родители, а още повече, когато нашето дете е със специфични потребности. Защо казваме обаче това? Защото Кристофър, който е главният герой, влиза в наистина много сложни взаимоотношения със своите родители, със своя баща, който го излъгва. И излъгва го, че майка му е умряла. Не е ли така? То е така, но това е един от обратите вътре, които по принцип гледам да не разказвам, нали, в интервюта. Не, искам да разбера, да, кога една лъжа е добра. Може ли да бъде една лъжа добра или не? Нали, един от въпросите, който ще зададете в този спектакъл, е този. По принцип темата за лъжата вътре е основна, тъй като цялото представление започва с тезата, че той не може да лъже, както се казва самата песен, не защото е добър човек, а защото просто не може да лъже. Кристофър разбира света буквално и това е колкото парадоксално, толкова и тъжно, защото нашата емпатия към него при всички случаи минава през това, че той възприема света само буквално. И това има своите плюсове и своите минуси. По отношение на родителите, за мен много силен образ и в романа е, че той не може, той по принцип не позволява на никой да го докосва, включително и на родителите си. И наистина е много силен образа на това да имаш дете, което дори не можеш да прегърнеш или да целунеш. И в този смисъл е много човешка историята. И пак да подчертая, уникалното в тази драматургия е, че тя не се занимава с тези сериозни неща, някакси травмиращо драматично, а върви с лекотата на главния герой. Главният герой минава с някаква абсолютна лекота през тези неща и за него изпитанията всъщност, най-големите изпитания са това, което за нас е ежедневието. Да се качиш на влак, да отидеш, да изтеглиш пари от банкомат. При него всичко е всъщност обърнато на обратно и за него най-големите трудности в живота са всъщност тези неща, с които ние най-много сме свикнали. И успява с минаването си през всички тези герои, с които се среща, той да промени всички тези хора. И всъщност това е така една прекрасна тема за един спектакъл. С лекота, казахте, преминава героя през всички свои предизвикателства. Така ли обаче преминава и актьора Калоян Желев в образа на Кристофър, на главния герой? Не беше толкова лесно за изграждане, но след като вече имаме една горе-долу финална версия, все пак остават още няколко броени дни до премиерата и все пак има време за доработване, разбира се. Мисля, че да. Макар и трудно изграждане на образа, той преминава с лекота през това. И аз вече започвам с една лекота да го изпълнявам, да играя тази роля. Вие за главната роля, тази на Кристофър, обявихте кастинг още в началото на годината, господин Иванов. Какъв беше интереса? И всъщност с какво така Калоян наделя в останалата конкуренция и всъщност му поверявате тази много важна роля, която за вас пък е дебютна. Да, за мен е първата. Да. Това е чудовищна роля за дебют. Значи той е 2 часа на сцената без прекъсване. Негови герой няма излизане от сцената, защото той скача от сцена в сцена. Той буквално е на принципа на монтажа във филма. Той от едната сцена влиза в другата и това в някаква много голяма динамика. Кастинга имаше много голям интерес, тъй като пиесата е много популярна. Така, доста колеги съм чувал, че искат и имат интерес към този текст. Аз за това се постарах още преди година и половина да осигуря правата да са в Русенския театър. Тя не е играна досега в България. Не е играна досега в България. И аз много исках да вземем ексклузивните права, за което се така и стана за тази пиеса. И не е много лесно да се вземат всъщност. И
кастинга имаше така доста голям интерес към него. Калоян беше така от вилите си, които с по-сложни задачи много бързо и много рефлективно се справиха. Освен това, ние с хореографката Татяна Соколова провеждахме заедно кастинга и бяхме единодушни, че той ще е нашия избор. И се радвам, че дойде в това представление. Тъй като играете наистина много специфичен образ на дете аутист, имахте ли някаква предварителна подготовка? И всъщност как се готвихте за тази роля? Общувахте ли с такива хора по някаква форма? Гледахте ли някакви филми, които разказват историите на такива хора? Знаем, че има много. Целият процес започна с оговорката между нас двамата с Боян. Да нямам... Нито да съм си намислил характеристика, начин, характеристики като цяло. И в хода на репетициите през логиката на образа, понеже тя е специфична и е различна от тази, която ние класифицираме като нормална, през нея ние изградихме така заедно този образ. И в последствие аз изгледах... един документален сериал, който е за 4 аспергери, които правят стендъп комедия и са на турне из Америка. Но не копирате тяхното поведение в ролята, нали? Не копирам тяхното поведение. Взел съм си само штрихи от един от тях. И след това отидох в център за работа с аутисти в София, откъдето съм. И през една от почивките отидох там. И оттам също така си харесах 2-3 неща. Но това е чак след като вече имахме ясна посока на къде вървим. За мен беше наистина много важно този човешки план, че не трябва, че не е правилно и не е коректно да имитираме някакви външни признаци, а по-скоро, ако искаме наистина да разберем, да влезем в съзнанието, в начина на мислене на друг човек, трябва да мине наистина през начина на мислене, през неговата логика. И това вече постепенно започва да води след себе си определено поведение. И това беше пътя, който предложих на Калоян. Този начин на мислене е много различен от стандартния начин на мислене. Аз просто не мога да си представя какво е в главата наистина на един тийнейджър аутист. Той е много хубаво зададен в самата драматургия. Автора Марк Хадън, той не е писател по принцип. Да. Това е, мисля, че първия, даже мисля, че му е първия роман. Да, мисля, че така е. Да, и той е психолог по принцип. Да. И за идеята и на романа е да покаже, че чрез разбирането, чрез влизането в логиката на каквато и да е логика, ти можеш наистина да проявиш емпатия, защото всъщност отгоре на всичко това момче е и математически гений. Да, така е. Да, звездите обича да си общува с тях основно. За каква публика е подходящ спектакъла? Защото да, разискваме темите тийнейджър, родители, деца, така, но... Ами абсолютно, вие го казахте. Абсолютно широк е диапазон от тийнейджери до родители и по-възрастни хора биха го разбрали. Това е много човешка история. Не мисля, че... аз съм се опитал, така внимавал съм чисто и в стилистиката да е много... да не напъва много от гледна точка, нали, на театралността, а по-скоро да скача през въображението на хората, да използва въображението на хората и фокусът да е изцяло, всичко друго е изчистено. Фокусът е изцяло върху взаимоотношенията. Надявам се вашето въображение да не се е развихрило до такава степен, че да не можем да познаем романа на сцената, защото, нали, знаете, добрата стара шега, прочети романа преди Холивуд да го е филмирал. Така, използвайте възможността да поканите публиката. Защо трябва да дойде в залата и да видя този спектакъл? Смятам, че трябва да дойдат и да гледат, защото е възможно. Всеки избира дали да излезе променен след представление или да не го приеме като нещо свое. Нека дойдат и видят хората и така... И да ви подкрепят във вашия професионален дебют. Не само дебют. Да приемат някакси, да приемат толерантността към тези хора и да почнат да ги разбират повече. Защото те... Себе си, като родители. Макар и луди, те са нормални. Просто мислят по по-различен начин. Така е, лъжата може ли да бъде луди за добро? В кавички, разбира се. В кавички, да. Доколко познаваме другия до себе си и готови ли сме да го приемем такъв, какъвто е, без да го съдим на тези
въпроси зрителите ще си дадат сами отговор. Аз се надявам да сме разпалили любопитството им. Премиерата на руснска сцена на Странна случка с куче през нощта е на 19 и 20 октомври от 19 часа в Доходното здание. Благодаря ви за този разговор. Успех на вас на професионалната сцена и до нови срещи. А така завършва и днешната ни среща с вас, уважаеми зрители. До следващия вторник по същото време. Благодаря ви и приятна вечер.